Здравейте, уважаеми зрители! Балкан Фолк вече започна. Това е седмичното телевизионно предаване за музикален фолклор. И днес нашият екип се постара нищо да не липсва по време на срещата ни. Ще видите музика, песни, танци от различни краища на родината ни. Изпълнителите са както индивидуални, така представители на състави, клубове. Всички те са на различна възраст. Вижте какво сме подбрали за днешната ни среща в една минутка. Успяхме да го съберем. Тамбури дрънкат и Яно Мори, Бела Яно. С тези две песни днес ще стартира Балкан Фолк. Изпълненията са на женската група за изворен фолклор Хаджилийка към народно читалище Хаджи Найден Йованович 1935, село Юнаците, община Пазарджик. Веднага след това ще ви зарадваме с китка автентични доброджански игри на автентична фолклорна група Добруджа към народно читалище Доростол, 1870-та град Силистра. В рубриката Откритие ще ви представим подробно вокална формация Челебии към народно читалище Развитие, 1873-та град Пещера. Ще чуем песните Пирински напеви, Вечеря и Радо и Зарад тебе, моме. И в самия край на предаването очаквайте обичайното припомнене на четирите песни от месечната ни класация. Току-що успяхте да получите представа как ще изглежда днешната ни среща. Сега започваме с детайлите. В началото стартираме с песни от Пазарджишко. Да чуем как звучат те и по-конкретно от село Юнаците. С изпълнителите се срещнахме и те имаха изява по време на последното издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Хаджилийка, това е старото име на село Юнаците, община област Пазарджик. Състава съществува от 3 години, но аз работя с него от 6 месеца. Жените са изключително емоционални, обичащи фолклора и затова са и тези големи отличия, които получават. Какъв фолклор изпълнявате? Групата изпълнява автентичен фолклор от Пазарджишка фолклорна област, като първата песен, която изпяха Стано Станки, е песен от село Юнаците, оставена в годините от техни предшественици, и така те продължават традицията да я съхраняват, да я опазват и да я разпространяват на такива по-големи форуми. Съставът имало ли други по-големи участия? Не. Това е много най-голямото участие така, на такъв висок и престижен форум като вашия. И сме изключително щастливи, че спечелихме този сребърен медал. Какво ви привлече във Велико Търново? Ами,
Първо това, че града със своята историческа стойност, която има за България като цяло, и вашия шампионат на едно такова високо ниво. Това са нещата, които ни привлякваха, и с удоволствие. Изключително сме щастливи. Поздравяваме ви за организацията. Много добра организация. Благодарим ви за всичко, което правите за опазването на фолклора. Продължаваме напред. С нашето предаване всички вие имате възможност да обогатите знанията си, свързани с българския фолклор. Уникално, нали? Сега от южните автентични песни ще преминем към фолклора на Силистренския край, за да видим автентични хора. Изпълнителите ги представиха на сцена Амфитеатъра Свети Влас, а събитието е седмото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Thank you.
Гледахме и слушахме добруджански автентични хора с хореография на Пламен Костадинов, ръководител на групата, която се представи. Тя се казва Добруджа, е госпожа Мария Христова. Сега още по-внимателно насочете вашите погледи към следващите участници, защото те пеят уникално. Това са представителите на формация Челебии от град Пещера. Господата съвсем заслужено получават званието Откритие на музикалната фолклорна сцена. Те се представиха на сцената на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2015 и от този форум получиха номинация Златен Орфей за голямата награда на шампионата. Кажи му,
истинска изненада и за публика, и за жури. Честитя ви тези високи отличия, които получихте. Уверявам ви, че са заслужени и сега ще ви помоля да се представите. Аз съм Николай Балабанов и съм от град Пещера. Ръководил съм на вокалната формация Челебии. Работим от 3 години заедно и успяваме така да покоряваме нови сцени и се опитваме да достигнем така колкото се можем по-нависоко в областта на мъжкото пеене и по-точно в областта на обработване фолклор, предадена чрез мъжки гласове. И така, с общи усилия се умяваме да се справим с репертуар, опитваме се да сложим и нещо автентично и нещо обработено, за да можем обикновения български народ, който е свикнал да приема фолклора такъв какъвто е от извора, да го докоснем по някакъв начин и с обработките, които изпълняваме. Смели сте, но и успешни. Нека и вие да се представите с няколко думи. Аз съм Стоян, Стоян Йовчев се казвам. С много голямо удоволствие приех идеята на Николай да направим една такава вокална формация, в която да изпълняваме многогласни обработки. Правим го с голямо удоволствие, разбира се, и сме изключително щастливи от участието си в това издание на Еврофолк «Жива вода» тази година, защото беше изключително удовлетворително за нас и ние сме щастливи от резултатите, от изпълнението, от публиката въобще. Моето име е Васил Златанов. Аз съм малко по-малко от другите членове на вокалната формация. Още съм ученик. До година ми предстои абитуренство. Както вече пояснихме, от 3 години сме се сформирали като вокална формация и още в първия миг, в който ми се предложи идеята, искам да кажа, че беше нещо ново за мен. До сега тази крехка възраст, която бях, не разбирах точно от всичките тези неща, с които тръгваме да се занимаваме, но наистина с тези години придобих достатъчно опит, за да мога така на достатъчно добро ниво да се включа в този формат на групата. И другото нещо, което е, искам да благодаря на членовете на формацията за това, че 3 години вече обикаляме страната, ходим на сумати вече събори, национални конкурси и винаги хората ни харесват навсякъде, защото има много, много новаторска идея в това, което правим. Вечеря и радо, вечеря и радо, вечеря и радо, Маривонка, излизай, да си та пита, да си та пита, да си та пита, радо ти чула. За мен да галчо, за мен да галчо, радо поцало село, че съм бил ходил, че съм бил ходил, че съм бил ходил, радо и сам бил чукал. И сам бил чукал, радо по чужди порти, радо. В принцип състава сме квартет, но тъй като един от членовете на състава тази година е доста зает чисто професионално в учебен план,
тъй като е студент и му е доста трудна година. Затова тази година сме в такъв малък формат, нали, трио. По принцип сме квартет. И, как да ви кажа, ние тримата сме... Ограничен репертуар значително, между другото, наистина. Ние сме от един град и тримата. Двамата със Стоян сме колеги, работим в читалището заедно. Попявали сме си от време на време. И така, хрумна ми идеята да се опитам да направя нещо, което не всеки, не навсякъде го има. Да бъдем оригинални, както с изпълнение, така и с предлагания репертуар. Имаме и песни, тези с които днес се явихме, Вечеря Радо и на великия композитор Филип Кутев. И другата пиринска песен, Заради тебе, Моми, също не е моята, е на друг композитор. Но принципно се опитвам аз да си правя нещата, защото знам с какви гласове разполагам. Според мен това е най-важното, защото когато имаш и когато си наясно с нещата, с които разполагаш, с вокалната техника, с материал, диапазона, можеш да подбереш материала и на базата на това, с което разполагаш, да направиш следователно и песен. Thank you.
след хубавия танц, сега е време отново за песни. Те имат по-особен статут, защото участват в класацията ни песен на месец септември. Да си припомним кои бяха четирите изпълнения. Thank you.
уважаеми зрители, гласувайте за песента, която ви е харесала най-много. Знаете добре, може да го направите на телефон 062 62 34 64. Вторият вариант е да ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, с Балкан Фолк, кодът на старата столица е 5004. Има още един вариант, за да ни пишете да дадете своя глас. Той е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път!